Клипа спря. Добре, ще продължа от начало. Аз си направих YouTube канала, за да лайквам видеа или да гледам видеа и да коментирам видеа, но както се появиха ютубърите, т.е. ютубърите, влогарите, знаете какво е влогър? И буктюбърите. Да. Не си ми гледал новото видео, бе. Не гледах видеото на Дът Буйван. Добре. И като за цел да лайквам видеа, нали, всеки си има YouTube профил. Може да си го видя? Добре, но след това, когато се появиха, нали, по-известните влогъри, Емо, Цуро, Инстант. Как се пазя? Моля се, престани. Ама той биш, той пуска музиката. Добре, правя видеа, защото му харесва. Да, за забава. Харесвам, всъщност, първо правих видеа като за обработка, т.е. харесваше ми да обработвам видеата и после ми стана нещо като хоби да снимам видеа. И аз си мислех, че това няма да се получи, няма да се срещна с вас, защото един път до няколко човека, имаше 5 човека, ме срещнаха, когато аз бях в центъра и не знам дали ще повярвате, обаче ме питаха дали съм Хъскъртър БГ, някой за Отмир БГ. И аз им казах да, и то си личи, че съм и фенове, макар че аз не се приемам като влогър, защото... Влогър, не влогър. Влогър се казва. Влог правиш. Да, но се пише с Б. Блог, т.е. да имаш някакъв блог канал. Нали, блог такъв. Добре, али продължай си. И след това от обработка на клипове. Чакай, добре, от обработка на клипове започнах и аз да снимам видеа, нали, още повече. И след това качих първото си видео преди 2 години с тоя. И да, хареса направили. И това е нашето денище менище, мой един най-добър приятел. Снимам видео. И да, Надях се. Извън. Дай жади. Добре. Кога? Той ще чака на улица. Така да правя го за забавление, не за пари, не за харесване, не за аплази, но всички виждате, че това ми се получи нещо като хоби и доста хора ме възприемат като влогър. Не знам как ме възприема или другите около мен. Аз те възприемам като обикновен мой приятел, човек. Да. Не мога да си кажа влогър, защото... Продължай си. Добре, съвсем мъничко, аз се възприемам като влогър. Аз се възприемам като просто човек, който снима клипове и... Малко геймър се възприема той, нали? Малко геймър. Естествено, аз имам 2 канала. Единия за влогове, другия за постоянни геймове. Да, геймове, геймове. Геймови. Геймове. Златно. Само да питам нещо. Снимаш ли клип там в доджото? Аз не го снимам. Аз не се носи всъщност с камерата. Да, започнах да снимам с една. Не знам дали ще повярвате, обаче нещо като професионална камера. Денис Магниза е... Като професионална камера. В смисъл, имам си вече статив, камерата ми е така, нали? Обаче просто това стъклото се обръща така и мога да се гледам в образ. Мага е за Денис Магниза. Всъщност, това е което бих искал да ви кажа, защото и доста хора за моя канал ме питат защо почна да прави видео такива. Ето поради тази причина. И ще пратя този клип на Златомир, после да го качи. Не се знае, аз ще направя подобен, но мисля да е малко по-нататък, защото YouTube ми изтри всички видеа и сега имам едно видео, може да се счете като за първи влог. Не може да се увеличи човек, виж. Това беше. Надявам се това, което съм казал да ви харесало. Аз съм от Италия, Ади Вирч. Абонирайте се за него, защото той е готин тип. Окей, леко се легае в някои видеа. Обаче получавам се, хората го харесват. Пак този тип няма YouTube канал. Има, обаче не качва видеа. Качвам.
Качваш. Добре, не абонирайте се за него. Как се пишеш? Ако някой му знайде. Как се пишеш? denisangелов.com. Денис и накрая. Денис. Денис. Един път се сложи с синьо облекло. Ами, това ще Денис Ф. тук може да поеме той. Денис Фигаро. И аз ще поема с радост. Денис Фигаро. Той се казва, че Макар че това не е моят канал, но аз повече взех участие в това, съжалявам. Втори. Ето вижте, това е доджата. При мен се вижда малолетно, обаче при вас. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. И те имат ангина. Тя са ангиниозвани хора. То е странно. Той ще опори. Хора, ако харесвате да качвам клипове, лайкнете, който може да е. Ако повечето нямате канал, направете. I believe I can touch the sky. Yeah. Може и да танцувам. Не, тук няма място. Плюс, че трябва да съм на парти, че да мога да видят. Златомир, аз ще викрим. I believe I can fuck you. I believe I'll fuck you me. I believe I can fuck you him. Аз нямам кимоно. Папа, курете. Нямам. Той няма кимоно, не разбрахте ли, бе? Хора, сега няма да съм точно на джудо, снимам като помре... Между дуджото... джудо... Още от втори клас. Втори клас, дето защитих да не ти падат гащите. Да, първи клас, дето беше гачи гърдяла. Помниш ли? Първи клас, дето беше гачи гърдяла. Не бях точно гърдяла. Хайде, чао. I believe I can fly. I believe тя ще ми кут сега. Подиго е! Да и аз тебе. Добре, извинявам се за те прости, но просто клиповете винаги стават яки, когато са с малко простиде. Съжалявам, че ставам прости, хора, се отнирвайте от него. Хора, имам толкова абонати, ако искате да последвате Златомир Стоянов, влезте при моите абонати, Златомир Стоянов е там. Златомир БГ. Стоянов БГ, Стоянов Златов. Стоян Барабан. И хора, също може да се абонирате за Датбо Иван. И който е при Синхроч БГ, който се абонира... Човек, който се абонира за Синхроч БГ, не ми харесва. Човек, кой има такъв вкус да се абонира за него? Който се е абонирал за кого, беше? Синхроч БГ е това. Синхроч БГ? Да. Се абонирайте от него, защото той не струва. Окей. Да, той не струва. Няма как да го убиеш и няма как да му платиш лечението. Дори видеята му не струват всъщност. Той ги прави повечето с злато, ама ги прави някакси с малък екран, такъв някакъв малък екран. Един път съм го виждал да е с голям екран, когато ползваше Ексаса. Саса фраз. Чао! Спирам ли? Чакай малко. I believe I can try.